И така, сега се приближавам към една друга сграда, която е в аджендата, задължителна за посещение от туристи в Букурещ. Красиво направена, около нея и така нататък. Казва е Римският Атенеум. Пише се Роман, да не се бърка с Румънският Атенеум. Нещата са доста по-стари. Сграда, която е задължителна за посещение. Много красива, много впечатляваща, много помпозна. Ето то се пише на нея. Атениул Роман. Това сигурно те трябва според тия тук надъхваници да нека уш по времето на Римската империя. Красива сграда, заслужаваше си радове да я видя.